Здравейте, днес снимам на Call of Duty 4 и в момента на картата ми показва какво да прави. И това е, преди малко заснех няколко клипа, но фейлвах много пъти, в някои все нещо ставаше и така. И затова започвам този нов клип. И така, това е. Този ми показва в момента да убия. Добре. Той, ако не се лъжа, се казваше... не помня. 15 години. Преди 15 години. Добре. Или какво каза след 15 години, или каза, не можах да разбера. Така. На 3 метра, почти съм пик, с снайпер, друго оръжие, пистолет, моя къде е. В момента сме облечени като с костюми от суха трева, защото в момента сме на мисия, в която ще трябва да лежим в тревата и съм сигурен, че ще фейлвам много пъти. Ще извада пистолет. Не първо снайпера, защото трябва да убием тези. Първо този, после други двама. И в момента идват кучетата им. Уау, много са. Уби ме. Гадост. Този вълк опропасти всичко. Отивам отзад, ще мина. Ще мина така и ще ги гръмна и двамата, за да не се появят вълците. Айде бе. Само да ги намушкам и двамата. Така. Сега минаваме тихо, да не ни забележат. Готово. Минахме, без да ни забележат. Щом горе ми записа гейв. Ооо! Сега тук. Ето ги вълците, тук са тези правят нещо. 100% е нещо свързано с наркотици или друго. Ако ги стрелна, лошо стане. Този ми показва да спра, добре. Сега ще спра. Да язва поглед, ако ми даваш. Той е до вратата, ако ме види, лошо става. Хайде, кажи дали наминаваме. Минаваме, хайде, добре. Защо минаваме чак по толкова отстрани? Минахме, минаваме, бързо. Хайде бе. Тук ме пречи. О, този там охранява. Горе има един има един. И тук има един. Сега трябва да го гръмнем и да бегаме. Първо трябва да ни горе, защото той е най-голямата пречка. Само да дойде. Хайде бе. Само да дойде насам, ще го гръмна. Това. Уоу! Сега трябва да се махаме бързо. Идвай! Вълците идват. Отваряй вратата. Уби ме. Трябва да ги убия много бързо. Това е значи вълк. Трябва да убия ето този, после този бързо и да бягаме, но вълците не настигат. Този наше защо не отвори вратата? Мен не ми е позволено. Бързо. Не си усетиха. Идват. Хайде. По този начин става.
Май е по-сложно. Не, май няма стане. Това е начин. Много гаден пистолет. Просто много гаден. Ще го убие и аз ще бъда виновен. Убий го! Гадост. Защо онзи не ми отваря вратата? Тази проста врата. Трябва май онзи да го глумна в главата, за да ние да не усетя. Да му се не види. Фейлнах и тази мисия. Да му се не види. Фейлнах и тази мисия. Бегай. Кучета идват, бе. Кучето. Ох. Умирай, бе. Гадост. Оф. Много пъти ще фейлвам на тази мисия. Затова ще спра до тук и другия път ще се опитам да я мина. И чао, до нови срещи.